Smoking on the dro, you can't act like you don't know. Smoking on the dro, you can't act like you don't know. Get down on your knees. Здравейте всички дебоксери, аз съм Луел като моя профайл и днес искам да ви покажа как да си направите ето като моето описание, ето с такива букви или с най-различни, няма значение. За тази цел ви трябва програма BAML for Skype, така се каже. Ще изтеглим от официалния сайт, ето го. Знам, че повечето от вас го знаят, но няма значение. Ето, тук си я сваляте, ще оставя линк или ако искате да се намерете, няма значение. Но аз няма да я свалям пак, защото вече я има. Ето я. Нека да я инсталираме сега. Така. Тук си избирате език. Аз избирам български. Така. Само да се инсталира. Така. И готово. Така. След това чакате. След като ви излезете тук долу иконата, натискате десен бутон и редактор на настроенията. И ето го и моето, където съм си го правил. Сега прямо ще напиша. Какво да напиша няма значение, ще напиша нещо. Ето така, можете да слагате други шрифтове тук. Аз ще сложа ето този. Аре. Ето така, сега ако искаме други емотиконки, ще сложа ето тая, нали само за пример ви показвам и след като ето даже и можете да сложите и друг цвят, например червен. И накрая цъкате на задаване на настроението в Skype, така. И ето го и нашия текст. Дори да го затворите, текстът няма да се изгуби, дори да затворите програмата, ето, така. И ето, тя си остава. Това беше всичко от мен, дано ви е бил полезен урока. Ако има нещо, пишете лични съобщения, весели празници, довиждане, до следващия път.